Да! Да видиме! Чоу! Всички сме тука, така че ще бъде добро състезание. Оле, боже, за първ път май влизам с мотор в такова нещо. Не! Браво. Ревете сме хора, не бе хазарта, бе. Ти глупости вършиш. Ууу, слизаме и на земята. Кул. Не! Тука се улях. Now business. Мен! Пич! По-скоро. Акаунт е създаден днес. Какъв бизнес те гони, брат? Пето място. Оу, монстър на първо, супер. Оооо, влизаме през огън! Найс! Четвърто място! Как бе? Охо, е така! Разбирам как! Тука някой е полетял! Леле, ку! Дайте назадна! Оу, ще правя обиколка. Леле! За първи път правя подобно нещо с мотор, пичове. Един лев на... брат, сериозно ли бе? Това не е начина. Това е на две обиколки, така че... Да бе, инстаграма ми е хакнат, брат. Разбрах. Да си реста парлата. Омага. Второ място? What? Не бас якото. А то пич трябва да бъде баннат заради опит за лъжа. Искам и открадни инстаграма. Брат, чакай да те банна. Е, баси измамниците, пичове, бати измамниците. Той ще ми каже, че инстаграма ми е хакнат, като аз съм си в него. О, минаваме пак през тия обръчи, супер! И се да ме напътя. И крадеца ми настига. Ходи ли си във Велико Търново? Ходи съм. Мерси, мен. Ехе, тука, направо ме издуха. Малко назад. О, чайте, че преди тука се пъцаках това дърво направо. То ми съсипа надеждите за първото място. Е, монстъра е без проблеми на първо място. Нямам какво да го спре, той си е много добре. Не! Загледах се в чата. Rest in peace, rest in peace. А, пичове, няма значение. Да, не ви дреме. За какво са тия гивнета в чата, мен? Оу, пак и това, бе. Еми, аз май ще трябва да се задоволя с третата позиция. Поне не виждам как мога да бъда на втора или първа. Добре, на това му хванах цаката. О, да. Не бе, пич, не е станало нищо подобно. Тук чекпоинтовете ги уводят майната си. Забелязвате ли? Ужас!
Второ място. Добре. Браво, за малко шарка се хвърля като пълен идиот. Втори си, виждам. Къде се отиде на четвърто място? What? Де ще е станало явно. Защото крадеца няма да стане и така. Кога почва стрима? Преди малко. Еми, явно ще бъдем втори. Дай монстър и финиширай. Аре брат. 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 Давай. Давай ще те... Брат, давай. Няма, тиш си. Давай. Добре. Това състезание е букмаркнато, интересно. Направено мисля, че от човек. Нямам идея. Ако е възможно изобщо да е от човек. Леле! What? Оу. Не, не, Зенторно не! Зенторно! Благодаря ти, my friend. Шесто място! Кога? Първо. Как мале, чекпоинтовете са през 15 км. Ох, това е правилно, мал човек. Щом така отскача? Как си стреляха само? Вау, това не го видях. Финиш е пред мене! Една минута. Оу. Само вижте обаче къде е финиша. Само вижте къде е финиша. Това няма да го рискувам чак там. Тука не знам какво се случва. Сериозно, пичове, нямам идея какво се случва в момента. Само знам, че кара... What the fuck? Карам към безкрая. И... Бре. Първо място, бе. Продължи стрима след срещата, сигурно ще продължи до 12, брат. Много неща обсъждаме и... Може би няма да се получи. Леле, мале! Плиз, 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 плиз. Добре. Мале! Ей, сега стана лошо. Сега стана лошо за нас. Къс стана сам много лошо. Гей, това какво е трудно са. What? Не мога да се задържа. Тук май наистина... Ще се налага да левствам. Това не мога да направя. А! Добре, вече изи нататъка. На мен единственото проблеми беше качването. Ха-ха! Пич! Какво да те затмина на... Спиралата. Оле, каква е тази спирала, бе? Ай, пичове, тази спирала края няма.
What? What? Пет човека са я минали. Леле. Това беше брутално. Леле, и състезанието е наистина, наистина много, много дълго. Искам директно странично. Ох, то пък не е нужно да е странично. Ох, това не го видях. Ех, това е лесно. Леле, ще го прескоча ли? А, не, няма. Шесто място. Пето. Никой не знае какво става. Леле, това колко е дълго е! Брат ми каза, ти сериозно. Ей, пак ли обърках? Ама аз не гледам кой го пише, аз просто чета и... Ужас, съжалявам. Аз не гледам кой го пише, това е проблема. Това е мега дълго. Още 20 чекпоинта. Що ме те среща за 100 хиляди стрима? Явно и той е забравил. Да, ле, аз нямам никакъв шанс. Кой ще кажете? Къде си казал на офлайн? Краш GTA може би? Трябваше да съм се зентонал. Е. Брат, твърде късно. Винаги... Зенторното си избираме. Кацаме! Леле, няма да оцеля пътя сега. Не, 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 не! Нищо не ти иде. Това не е оправдание. Леле, върху стълба ли бе? Оу. Подкърти го. Але, аз нямам шанс. Не мога да буря до три брана на мене. Да си купувам ли GTA хазарт и ти се решаваш. Ако ти върви добре, ако ти си играе. Абе, сега на къде бе? Оле, мале, нагоре ли бе? Ужас бе. О, фак. Ми се зависи, аз не знам за вас. Еми, тук някъде в чекпоинт 30. О май гад, това е на две обиколки. Ем, пичове, аз до тук ще го приключвам, защото... Знаете, че бързам, та... Това ще бъде всичко за днес и... Бай-бай!